Лъп, лъп, здравейте, моите хора! Бъ! Ко правите, бе, шушони? Мейджър, въпреки че на 4000 и той си е западен, защото той някой път си пада на 1000, на 2000, това и онова. Последния е падал на 6800, но 4 е абсолютно възможен западане. Така че викам да започнем с едни камбанки, така да 500 лева да ги боцнем и да видим дали ще фанем някоя друга камбана. Не знам защо, за камбаните най-много не я харесвам. Боцам и автото. Смятай, ако някой ден направим лайф, който стеглим 200к, представяте ли си го, защото аз не мога. Ще е някаква лодди. А, камбанчета, бе, хора! Хора, ванахме камбаните. Имаме и Real Boost, което е якото, но дано се падат готини камбани. Така, 150 лева и дадох, дано даде повече. Добре, мини. Давай още. 15 камбани поне ни трябват, хора. Поне 15 за по 2. Така, има още камбани. Давай мините, ако искаш на поразия, няма ги върна. Ако може някакви по-готини към... Айде 15, не приключвай! Не бе... Добре, добре, тая на спаси. Давай 15 поне. Добре, колко станаха? 9. Айде още 6 камбанки ни трябват. Браво. Айде още 5. Можем да хванем едно по 2. Така, да започнем хубаво де. С готина печалба да почнем този лайв бе. Така, не. Всяка вратка камбани без такива. Ау! Хора, много ни трябва по 2. Много ни трябва по 2. Още 3 камбанки от някъде изтърси. Айде де. Гледай сега. Гледай сега как ще ма изнерви. Айде. Дай. Ето де, хора. Имахме и минор, бе, брат. Теба. Можеше да стане готино, ако бяхме събрали повече камбани. Но добре, 200 лева си, 200 лева, колко говориш? Аха, дай още. Ей, добре, имаме и Real Boost, хора. Втори път ни дава Real Boost, което ме изненадва, принципно не дава толкова често Real Boost-ове. Дано има някакви хубави пари с този Real Boost и да съберем тези 15 камбани, бе деба. Е, пак тъпи камбани, 3-3. Какво да ги правя? И така, 9-12, някакво по-такова, докато съберем 15 камбани. Така, давай още. Дай поне един път 15 да вземем, де. Дай някоя мини фърли поне. Е, така, 30 лева, 30 лева, друго е. Айде още. Добре, айде още 3 камбанки ни трябват. Добре, айде още 2 камбани. Молата едно поне по 2 да вземем, бе. Фърли нещо голямо тук, цвят камбана някаква. А така, една. Сега дай едно гранче, един минор. Нещо готино да е. Една камбанка. Една. А, добре, хора, фанахме ги. Сега може ли да фанем 20? Исках 15, вече искам 20. Ако може пълния екран, моето коте. Защото... Ао, страхотно. Да. Фърлей. Добре. Още 2 камбанки. Да, някоя за цвят, ако обичаш. Добре. Мале, хора, една камбана ни остана. Дай за цвят, бе. Минор или мини там едно камбанче. Грант едно. Фърли, бе. Камбана, даваш. Гледай как, ау, как ще ме изнерви сега. Дай ми едната с проста камбана, бе. Боц, айде де. Оф, хора. Последно. Дай го. Ей. Не пожела по 4 да ни направи, бе. Ама нищо и на по 2 сме доволни. Пъм. Цялата работа колко е? 168 по 2. 320 и 30 или колко идва? 336. Добре. Нема ядове, супер е. Нищо, 2 игри, 2 Real Boost фанахме. Първия не можахме да съберем 15 камбани. Втория събрахме 15 камбани. На третия Real Boost вече ще ни даде 20 камбани, нали тъй? Надежда умира последна, са казали хората. Така... Не го очаквах! А бегай, бе! А бегай от тука!
Леле, добре, че почнах камбаните. Браво, бе! Абе, браво, бе! Леле, ко говориш ти? Ко говориш ти? Една камбана ни е нужда. Една. Е, 4000 мейджор, бе, ко говориш? О, много ми е яко. Е, това е готино начало на лайфа, моите косита. Ба я, вземе падне Грант, представате ли си? Ей, доживах мейджора, бе, много яко. Втория ми мейджор е, първият ми беше малко по-малък, 3800, сега втория ми е 4000 и нещо. Си е друго нещо. А, а! То силна ли е? Гроздубер! Охо, силен е гроздубера. Добре, добре, добре. Браво, бе! О, 250 лева гроздубера! Барнахме тук интересна линийка. Браво, браво, браво. Добър вече, Петров. Как си днеска? Как върви? Just... О, и три даде такива ябълки. Защо няма някъде нещо тъй да вържеш някоя петица? Иначе е красиво. Ама тъй някоя петица от някъде вържи. Баси. Добре, браво, тая нещо тука усещате ли? Тука има някаква мокрота. Представи си Петровка на лайв да франеш Гранда. Е, Алперет, ваше е просто епичен лайв. Той ще е лайв. О, браво бе! Петичка от мацуранката. Браво бе! Абе, пет линейните между другото са добре днеска. Ама прави тройки, което ми харесва. О, о, о! Ей! Ууу, добре. Добре, добре. Доволно, доволно много. Има смисъл ако го цъкаш на 80 стинки 2 лева. Айде да. Е, беше са на 2 лева хора. Закръглях. Закръглях. Ей, то супер де, може да го даде и така. Ама трябва скрулове за целта или някакъв мистери прайс. Последната врътка на закръглянето хора. Дай скруловете, ако обичаш. Защото иначе не мога фанем голда, ако няма скрул. А, скрулчета, скрулчета търсим. Не, няма скрулчета. Абе, силвъра поне е хубав, айде. Силвъра е 100 лева, не някой 50-60. Мистери прайс няма да е лошо също, ако вземе се падне. Ма... Нещо не го усещам да се пада. Е, вече няма смисъл от скруловете. И последна. Е, силвър, чайте. Взехме тука нещо. Пам, пам. Ще ядеш и на 100. Е, сега ще ги дам тези 100, да. Сега ще ги дам да пробваме голда още 100 и я махам. Оу, оу. А, фана петица бе, добре, от тройка от мацката, петица от тигърчето. Кач пара е това. О, 165 лева за базова. Пачичи си супер бе. Брав. Айде сега изкатера, ако обичаш коте. Да, те имат селско-стопански. Инка голд, е не, инката... А, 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 Power, златния скатер, хора, златния скатер. Хора, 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 тук мога стане зверско. Пет врътки е, всяка врътка, ако има лаут, е гърмеш. Но всяка врътка трябва има лаут. Първа врътка, лаут, бате. Лаут, моля, се пусни някъде. Лаут, че братко. Айде, де. Ей, лошо ще бъде. Лаут. Добре, дай още един, още един, още един. Още един, още един, още един. И сега този лаут го разпростира на още едно. Ех, че тъпо го сложи. На още едно място. Ако се падне пак лаут, пак го слага на друго място и така, разпростира ги постоянно. Дай го, дай, дай! О, браво! Отгоре го сложи! Най-отгоре го... Не е там! А! Страхотно го сложи, брат! Страхотно го сложи! Дай се още един лаут. Не! Сега ни трябва мацката отпред. Мацка отпред е тука. Е тука искаме мацка. Посредата... А! Става, става, става! Мацка отзад! Мацка отзад, лаут! Мацка отзад, мацка отзад, мацка! Ах, тука дали има такава петица? Няма такава петица. Защо? Реве ми са. Айде бе, батко. 300 лева, добре. Ого, тук дай още ни лаут. О, браво, гръмна. Дай тези котки отзад същите. Същите котки отзад. Ах, няма четворки само. Но, супер писа. Колко прави това общо? 379. 400 лева даде.
Аз... Ако беше тук до края! 100% сега тая песен се е върнала доста. Аз трябва да я видя дали е дигнала гледания тук за тези два дни. Дай го бе! Спри! А така! Пепи спирачката! Пепи спирачката! Айде да видим какво ще бъде с катера. Като цяло тъпичък с катера, да ви кажа. Стои няколко лева, зазор. Пепи спирачката на неспирачката. Вътре тя решили да не дава, не дава. Пепи! А, така бе, Пепи! Хо-хо. Кой? Кой да чуя? Кой бе? Пепи спирачката. Айде на пет. Гръмни сега вече. Много е силен златния символ, хора. Той е като седмица. Ако го има до края е, олеле, майко, зле ми е. Добре, този катер по-приятен беше. 352. Искам да те запра, коте. Можеш, можеш. Чакай, че тука ми се отворила спирачката жестоко. Дай, дай, дай. Пепи! Оооо! Кой да питам? Кой да питам? Пеп спирачката! Мали хора, на 10 таймо, гръмне, моля ти се гръмни, брат, гръмни. Мале, мале, мале. Ох. Страма е. Страма е, ви казвам. Добре, три лао да ми дай по средата с някакъв готин символ отпред. Ще стане страшно, брат. Така. Добре, 200 няколко лева до момента. 100 екса 1000 лева, да. Охо, ах, два ги фърли. 100 екса 1000 лева, което е супер. Ма дай... Пепи! Ей, деба, че не можах. Лаудове, братко, лаудове, туйно и фърляй. Не ще един ретригър да направи иначе. Има още две врътки. Дай, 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 дай нещо свестно. Стигате, без празни бе, брат. Ми 100 екс пак няма, 60 екс. Ама на 10 лева 60 екс, 60 екс. Друго нещо си казва. Добре. Ех, Пепи, че си огън. Я чакай на друг множител тук да се върнем. А, добре, дай още де. И що само едно яйце там отпред, много тъпо място. Е, тук ми трябва. Яни Аргиров, аз имам две яйца, мога да дам. Твоите яйца, Яни, не ги щем. Ние с яйца с салмонела не консумираме тук. Мерси, мерси. Те умери са на яйца, си ги пази при тебе, моля ти са. Дай още една пътка. Дай, дай, ретригърче. Можеш, можеш. Аре бе, дай пътката на 4 лева сме бе. Ей, хора! Още един път фанахме пътките. На 4 лева. И как човек да не каже, много обичам тези пътки, бе, деб. Как човек да не го каже това? Ми виж какви са готени. Добре, сам... още бе! Дай ми яйце от отзад! Мали яйцето отзад гърмещ, хора. Може да направим много лаудове. Браво! Много хубава игра, между другото, харес. Плащай, плащай! Дай още яйца. Е тук едно яйце отзад, служи някъде. Не е лоша игричката. Хареса ми, хареса ми. Супер е. Мол се падат повече яйца, ако... дай жабата, жаба. Ах, добре. Тая плати, хора. Тая плати. Добре. Добре. Още една. Тук отзад си още една яйце. Така. Тая плати 200 екс сега. Жената отзад някъде. Ех, че не я бърза. Мали хора, те патки откачиха, бе. Мали, те писах 1000 лева, бе, хора. Имаме още 5 врътки. Давай още яйца, коте. Давай, не спирай. Не спирай, казах. Ей, няма да иска повече яйца, май. 2 врътки има. Добре, още. Тук тъпо ги сложи. Добре, страхотно писа игричката ми. Страхотно писа. Я дай закръглям 10. Няма да имаш един скатер, тук е тъй.
Охо, дай го. На 6 сме, моля се, дай го. Охо, хора, пак дали скатер. Леле, хора, тая игра убихме. Убихме от скатери. Днес какво се случва, не знам, ние не можем да се отървем от бонусите. И вие ми викате, купувай бонуси, ама за как да ги купувам още? За момента няма да купуваме, защото виж какво остава. По-добре да купим, по-добре да хванем ръчен на 6 лева, отколкото да купуваме бонуси на 1 лев. Я ще то направо, какво се случва, не знам. Ама ще купуваме по-напред, обещавам. Но за момента сме на ръчното. До 7000 сме на ръчното със сигурност. Ей, то тук свършиха врътките, нищо не разбрахме, хора. Даже не знаем какъв е потенциала долу. А, ще го видим поне потенциала кафе. Я. Има 600, има 300, има 120. Дай 600 Direction B. А, 120 Direction, добре. Давай да фанеме и той 600 долу. Пътуй на 6 лева. Не мога пише 100x. Добре. 600 дърпай. Това е истински парилиса или някакъв бонус. Никита Костова не е в канала, нямаме бонус. Не, в смисъл някой път играе с бонус, да. Ако казиното предлага, играе с бонус. Но в момента е истински пари, без да... без превъртане, без нищо. Може да си тегля когато искам. Депозита ни е 1500 и ги дигнахме до 8, най-много ги дигнахме. Дай пак рибочето. Добре, дай, айде, дай го той рибочи. Ей, браво. Метни малко, ки успевика. 600. 600. Даваш го. Туикът на Хрисчето червея. Същия. Едно към едно. Ей, каква е тая простотия? 6 лева. Айде, дай. Мога ти са моето котенце. Дай да фанем нещо. Ей, добре. Искам много да фанем едно голямо де. Кой сайт играеш? Веско в Паунсбет сме днес. 600, 300 има. Поне 300-та дай. А? Уу, 300-та. Добре. Браво, поне 300 бърнахме. Радвам се. И сега и 600, ако мога бърнем, казвам ти. Да, даваш го. Добре, браво, 600, бърни го, моля ти са. Дай 600. Тук сме забрали почти всички риби. Какво остава? 600, 12, 30, 36. 600, объркай са. Е, 30 лев. Добре, продължаваме, имаме още врътки. 6 врътки има. Можеш. Ей, браво бе! Дай, моля ти са. Направо голяма мъка, хора. Голяма мъка. 600. Ех, не 600, 36 е. Хора, два шанса ни остава да фанем 600. Така. Давай рибоци само, ако обичаш. Врътки имаме за момента. Добре, моля ти са, рибченце. О, добре. Две риби остават, едната е 600. Моля ти са 600 риба. Айде. Каква беше другата? 612? 600 дай, не мама, че моля ти са, де. А, така, бе! Бърнахме, бе, хора! Бърнахме, бе! Браво, бе! 600! И една последна рибка ни остава, ако може и нея да си я вземеме. Няма да е лошо. Бих я искал и нея, може да е 12 лева, ама искам да си я взема. Искам да я превъртя тая игра. Сега се последната рибка няма да ми я даде. Добре, че я влязох в тая игра, моля ти се... Айде! Искам си последното рибоченце, де! Хайде ти! Гледай, последното рибоченце стои 12 лева, не ще да ми го даде. Е, защо така? Дай го рибчето де. Гледай, верно няма го да този рибок 12 лева. Байбал съм го бе, 1200 ми писа. Така.
А той пък е, но, е, това е между другото. А, я, я, я. Аре бе. Хайде бе, петица поне от това. А, ще го вземем последния рибок бе, хора бе. Всичко е точно бе, всичко е изчислено. Всичко е изчислено. Превъртяхме я. Колко беше? 12 лева? 12 лева? Що пък да не ги взема? Аз си ктир. Ще си ги взема, разбира се. Така, страхотно писа тая игра. 1275 лева. Имаме две врътки, ме то. Сега, ако ги даде, какво става? Страхотен бонус. Мале хора, 9200 ги направихме. Дай да направим две магически, бе. Дай, днеска има пари. Объркай се. Объркай се. Ей, нищо. Заявката ви за изплащане е направена успешно. 6000 изтеглих, да знаете. 2000 оставаме да купуваме само бонуси и нищо друго няма да правиме. Не, може да правим нещо друго. Ще видим, де. Не казвам, че само бонуси ще купуваме. Но, да. Анкетата 89% искат купуване на бонуси. Ужас. Вие ще ме разорите. Ако трябва само на вара, за да разчитам без пари, ще ходя. Така. И на колко да минимум да купуваме? Имаме 2000. Айде минимум на левчето взимаме, да. Няма да даде стотинки. Няма слагаме стотинки днеска. Минимум на 100. Оттам насетне, вече нагоре. Ще видим какво ще бъде. Тегледне. 6. Ей, ми огън сме, бе. Дето обичам да казвам, не верую. А, и вие защото ви яде купуването и макарате аз да купувам мен да ма яде. Та или да го разбирам? Каква била врътката? Защото аз да купувам да не купувате вие. Аз да се набутвам. Браво бе, браво. Нядинете и да видим. На 240. Чакай малко да го пробвам аз. Ялин поронче. Брат. Аре бе, на 240 лея сме. Добре, фърли го то с множител сега да не се притеснявам. Ау, ужас. Множител, брат ми. Добре. Аф, добре, 2x, ужас. Добре, поне има множител. Фърли още един от някъде. Няма с тези 2x, 2x, не знам кога ще стане работата. Пак 2x тука, лилъвки. Добре, жълти, зелени, множител някой друг бе, брат. Ао, дай ги тези. Ох, че много! Множител! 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 Фърли, фърли! Мале човек, това е много каскада. Това беше... Майко, 60 лева, хора. 60 лева на каскада е, беше ли са? Това беше зверски много. Ама нямаме множител. Ако бяхме с 20-30x, това гърмеше зверско. Направо ви казвам. Ма то аз толкова пясен часовници за първи път виждам. Така, дай имаш 5 врътки. То няма множител, бе, брат. Добре, лилъвките форлей. Добре, множител го имаме. Пръстения ни дай също. Браво, бе. Дай още пясъчен часовници. Ах. Жалко, че нямаше екс. Да, бе, нямаше екс, да еба. Е, той писа хубаво 500 нещо. Така, дай още лилъвки. Браво, зеленички, червенички. Така, последната вратка, нещо гръмни, гръмни. Е, нищо, 582, страхотен бонус е тоя. О, какво направи ти, ма? 27 лева. Ай, един за 240, тук отиваме се цъкаме. 1300 лева давахме за бонуси и нищо не направихме с тези бонуси, хора. Ръчното много ни вървеше днеска. Така, лаудовете страхотно ги сложи. Горе-доле. Ани Василева, здрасти на тебе. Огромен. Мали, не мога избием този катър. 120 и нещо. Ау, дай някак нещо, фърли, фърли да са... А, добре,
Тук беше косъм. Добре. Wild Jam. Добре, добре. Ей, почти се изби бонуса, браво. Време за плодови ми се струва. Майна, там отиваме, Марийча, към плодовите, да. Ей, изби са, бе, чудо. Не вярвах, че ще се избие. Ако дигнеш следващото ниво, много ще уважавам, ти казвам. Дай следващото. Голям. О, страхотно голям. Браво. О, някак направи нещо, че да вържеш. Не ма гаври. Не ма гаври. Мали сега кажем. Ох, добре, не ма изгаври. Браво. Браво, бе. Браво, бе. Добре, този писа до момента страхотно. Следващо ниво. Така, е, ще купим още някоя друга игра, значи бонусче. Ще има пари за някоя друга. Така, давай, давай, можеш. Дай още тъй направи готинко нещо. Е, той беше гавра. Тука огромен, колосален и сме пенсия. Червен, голям. Подигравка. Много такова да фърли. Вау, две. Но нищо, страхотно писа бонуса. Много добре. Радвам се за което. Колко? 855. Уникален бонус. Уникален боже, то навърна. Представате ли си? Ми, играта трябва да си вземе някаква горница. Няма само да дава. Тролвате, тя на никой нищо не дава. Чакат да я видят как дава. Като аз съм тук за експерименти явно. Четвърто. Ох, май тръгва приятно. На четвърта лад, брат, много хубаво му остане. Леле. Сега ще ме изгадиш четвърта лад. А, даде го, бе! О, кокали! Хора! Кокали! Кокали, колко ти искаш? Боц? О, мамайко, ти как се обърка, не разбрах. Кучето и до край. Дай синьо куче сега от началото до край, синьо куче, искаме следваща вратка. Синьо куче от началото до край. Ах, мамайко, Валенце нещо. Добре, страхотен бонус. Очудващо страхотен бонус. Аз не верую. Няма взема направо един на 240, да пробваме как ще бъде. Той 240 днеска е на почет. А, тук няма и 40. 250. Няма да е 50, нещо ми казва 225. Я, аз на този множител. На 225 май никой не съм купил с катер. И пак малко вратки. 11. Това ход фиеста и като донейт бутона на прагматик. Има нещо да ти кажа, Марто. Ей, почваме с лайл. Чакай, чакай, може да не е лошо. Охо-хо, може да... Охо-хо, може да не е лошо с катер изобщо. Давай още. Страхотно почваш. О, тук е някаква петичка. Добре, то ще се избие, но за горница какво ще бъде, не знам. Добре. Това... О, добре, браво, нищо не върза, ама важното ще даде лаут. Така не ги разделяй. Без такива, молята. Охо, страхотно ми сложи китарката. О, браво, китарката е върза. То това не е китарка, де. Ууу, страхотна си. Как се казваше той, акордион? Добре, пак супер ги сложи, има много тъпи символи. Не, без такива мизерии. Добре, не точно. Добре, е 700 лева писата. И още една последна. Страхотно ги сложи, ма нямаше хубави символи. Само такива тъпи символчета. 752 страхотен скатер, бейби. Ехе, хора, ни се върнахме на парите, бе. Пак сме на 2000. Дай един да рискувам на 100. На 120. Това сега ще ме изнерви, аз си знам работата тук, ама все пак.
Prepare. Зелено. 14 врътки. Добре. Зелено. 18 врътки. Цвят ли лап съм? Така, да я да фирам тая какво прави. Дали ще бъде добре? Я съм само цвят ли лап. Люляк съм, люляк съм. Аз съм само цвят ли лав, те ме нуга съм. Yeah, baby. Забранена е, от тук насетне забер. Значи, който е тук, запомнете, това нещо няма ми го предлагате никога. Аз това втори път няма го влизам, това е като рай за вра. Аз там, ако ви има видите, аз завляза пак в него, не, абсурд. Там край, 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 край. Никво влизане аз в тази игра. Боже, че се нервирах. Много се нервирах. Да, така също става. До края картите или лаудове. Също страхотно е. Лаудове или карти? А, добре, хамсте. Това крокодила. Ей, крокодила даде бе хора. Добре, браво. Крокито. Ей, сбиса. Така. Чакай да му вземе един на 240 на него дирекшн да видим. Я дай един ръчен скатер пъти. Това е да си го предизвикаш сам. Боже, дай хубаво. Айде, стига мизерио. Мизерио. Викам, дай един хубав скатер. Цуп, даде го. Бачи. Направо дирекшн. Уцелих тайма. О, добре, добре. Браво, браво. Я дай още една такава врътка и сме огън. Още една, ако обичаш. А, на втора... Валех, не бе. Уау, трябваше на втора. Добре, този беше хубав. 100 експиса. Чудесен бонус беше пак. Наистина много... Ого, мали, мали, мали драконите ми. На втора... Ого, ого. Кога каза... Уаут на трета. Уаут, уаут. Хора, страхотен бонус. И макарате аз да купувам бонуси. Гледай какво става тука. Ще ходя аз бонуси, ще купувам. Ма те игрите си плащат яко. Наръчно. Оп, добре. Тук смячки малко. О, хайде бе, те с усмаци. Ей, те с усмици нещо само ги врътка хора. Айде бе, те с усмички. Тука колко време стана. Айде бе, айде бе, айде бе. Хора, много ги мъчи тези осмаци. Не спира да ги фърга по някакъв начин. Ако направи един екран, ще е страшно. Охо-хо, ей, браво. Ще да кажа, че е решак. Това не знам на какво отговаря, но е тройка. Не е лошо. Идеално. Колко пари имаш? Ой, ой, ето бе, знаех си бе. Знаех си бе. Знаех си, бях убеден бе. Колко пъти ви казвам, те се усмици, викам, трябва да ги даде бе. Е, ми то с цепи да ги върти. Ту ги върже, ту не ги върже, ту и оно и. А така, ще плащаш, плащай, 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 плащай. А така, не знаеш ти да даваш ли. Не знаеш ли. Ааа, усмака си е усмак. Браво, омиржи съно. Ма нали да вече много сме играли, имаме хубаво тегле, не мога да се отпуснем в по-големите залози. Аз поне съм така. Аз като направя тегленето и вече се отпускам да играя. И ми е спокойно, такова. Вече си цъкам за...
За пари. Не, не знам, пак се към за кеф, ама просто за по-голям кеф на аудиторията, защото знам, че на хората като цяло не им кефи много да гледат 2-3 лева, ама не мога си го позволявам винаги да играя на 8-10, не мога. И да искам, няма как. Почна добре, ама май ни... Мали хора, сърцето ми изскочи. Мали. Мали хора, защо го нямаше, бе? Хора, какъв е този лайф днес? Какво се случва? Какво се случва? Леле, направо не знам какво става. Ужас, хора. Ако тук имаше още един, са от сорта на 8000 лева. Още. Леле. Кво говориш ти? Така, заявката ви за изплащане е направена успешно. Пуснах още 1500 хора за тегляне и оставих още 2. Така че сме си огънче. Тук май ще играем до събалям, да ви кажа. Мале хора, това е лайфа ми с най-голямото тегляне до момента. Толкова на лайф не съм теглил. Това много. Добре. Браво, 3 скатера. 3, байтко. После ще си пълна цигарата. Я да видим, ох, че се радвам. Много обичам пинги. Е, крайно време беше да ги фанем трите. Се фащаме по един, по два. DMH слот, днес какво се... Колега, казвам ти, аз не знам какво се случва. Седмица до края. Браво. Не знам какво се случва днеска. Наистина не знам. За първи път ми виждам така да ми е. Браво. Дай лаут отпред, лаут зад, брат. О, седмица отзад. Ах. И последна врътка. Лаут отпред, лаут отзад. Ах, шестички, петички. Добре, тук някакво друго. 100x има ли? Има 100x. Няма ядове. Защото от... А, е, бах си майката! Хора, ние се побъркахме днеска! Пика, майко! Ако дадеш пика, аз ти казвам, ще откача. Пиката е за падане, купата е за падане, всичко е за падане. Пиката дай 200 хиляди, купата дай да си ходим. Купата дай, каро! Айде, сига сте с пъти, бе, брат. Де е, бе, майка. Нищо, пак чиф карти ни вкара. Ма всичко е западане и накрая на нас пътията. Макс Уинч едно, ако може. О! Мали хора, какво става днеска? Добре, 2 зара. Боц 320, огън си, батко, огън си. Так му вика Макс Уин, ако може. Хора, днеска ще изляза ебати човека. Аз каквото говоря, всичко тръгва да се случва. Вече на колко пъти днеска казвам нещо и то цак, показва го. Тръгнах да... Мали. Ей, тъс много добре, бе. Мали и пак 260 кинта. Коста тука, бе, брат. Коста, бе. Ние хора тука до утре сутринта по същото време може да играем. Ако... Ей, тая игра откачи. Тука зарове да искаш, батко. Добре, продължавай се така. Пепи, врачката му викайте. Аз си знам, тя баба ми е била врачка, не са е баба, между другото. Била е врачка. Тъй, че съм фанал някаква жилка. Такива... О! Мали. Седмици само трябваше отпред хора. Мали. О, браво, бе, котенце, бе. Абе, ти си огън, бе, мило, бе. Така, давай да продължаваме. А, Габриеля Иванова. Че интересно име. Оп. Мали, тая откачи. И Лимонджак пак 4 детелини, хора. Какво става тук? Лимонджак пак сега. Добре, на 7.50. Леле, хора, ние не мога да си легнем до заранта. Мали, че не продължи. Ще имаш опознавателен... Ще... О, айди, седмички фанахме. Добре, малко. Е, не са много хора. Не са много, ама са седмаци. Седмаци са. Мале хора, каква е тази сесия? Какво се случва днеска? Добре, браво, Беломириса. Е, вече всичко видяхме в този лайф.
Леле, хора, това ще... Ай, а, той продължава. Майко, още 240. Хора, той не спре. Гледай, ко става. Майко, майко, майко. Трето тегляне. Нали трето тегляне правим днеска? Да, трето тегляне. Сега ще го променя горе. Още 1500 пуснах, 2000 оставих. Общо ни стават 9000 тегляне. Мале, и 2000 ни остават баланса. Ко говориш ти? Искам аз да спра плодовото, ама не трябва. Тък му ще го спирам, то продължава. Айди! Почва са пак наново. Мали, мали, мали. Станислав Симеонов. Мали, тая и тя откачи. Айди тук още нави. Ма, ние тук не мога легнем. Матей Стоянов, камбаните пробвали ги. Матейче, я кажи, брат, дали съм пробвал камбаните? Я огледай са така на рамката. Той гледаш лайфа. Огледай са той на рамката. Напрефърли той едно око отляво, отясно, отгоре, отдоле. И си отговори на въпроса, дали аджаба съм влизал днеска в тези камбани, бе? А? Дали? Не знам, ти ще кажеш. Леле, как тръгна! Как тръгна, хора! Петровка, без секс една година или без хазарт до живота? Чеки, мога ли да си удрям? Ох, това е много трудно! Мали, колко зле съм! Не мога да направя избора, представате ли си? Не, може би естествено. Базик, базик, ама... Без секс човек би трудно живял. Дай го. Ей, браво, бе, ще го видим. Да, абсурд. Ужас. Мали, хора, това за първи път виждам. Това ми е рекорда седмици. Повече седмици аз на 4 суперхот от това не съм виждал никога. Ало, хора, отим си купувам скатери. Да си таковам скатери. Да си ги търся. Какво се занимавам тук? 500 лева как бързо фръкнаха. Тук малко там... Не, това не е много малко. 280, ама... Уу, 12x, браво. Кого почваш, Лимпо? Браво, браво. Лилъвко, синичко. Така, Лимпо фърлей. Браво. Така, още тук. Две сини от някъде. Браво. Два пръстена от някъде. Охо, страхотна си. Какво още не знам? А, множител, браво. Охо, тук върза Лимпо, страхотно той. Я, 289. Браво, мой човек. Още 12 множител. What? Добре, жълти, зелени, лилави. Браво, зелени и жълти. А, има майко, тук нещо... Лимпони почна да се бърка. Така, е, върна, каквото му дадох. Дадох му 500, той ми даде 500 за момента. А, жълти, лева, бе. Ало, трябваше още каскади тук, батко. Още каскади ни трябваше. Айде, още 273. Браво, то 50 станахме, бе, хора. 40, той изляз 50, къде го видях, той 50. Едно жълтичко. Ножите олимпи или червени. Сега ще спре да дава вече ножите. Ножите обрат. Синьо. Ах, ножите обрат. Сега вече ще спре. На такъв голям спира. Добре, каскади само сега не трябват. Зелените, страхотен си. Лилави. Браво, страхотен си. Лилаво едно още. Мои, че голям екс фанахме тук, хора. Мали, Лимпони писа 1200 лева. Мали, мали, лудница. Така, дай още. Лимпи, а така хвърлей, брат, жълто. Жълто, ах, да е още трябваше. Мали, 49x хора. Мали, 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 мали. Добре, едно синичко. Синичко от някъде. Айде, бе, тук можеш каскади да правиш. 52x, ужас. Мали, хора, какво се случва днес, не знам. Добре. 1300 лева писа Лимпо. Браво, мой педирунгел. Как уважавам тебя. Тъй, за вашата заявка е стеглена. Четвърто тегляне. 1000 пуснах, 1500 оставих. И продължаваме нататък. Майко, направо съм дропче вече. 10K общо.
гърмеш! А, той защо се обърна, бе? А? Той защо се обърна? Чакай малко, какво направих аз, че го изместих така? Мартина, айде дай го да е. Ей, бе, ще видим, скатер. Марти Парти, здрасти на тебе, котенце. Тройчо го дадем. Я да видим ко ще бъде. Парам пам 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 пам. Айде, екран. Максвин, батко. Така. Не тръгваш, хубаво. Не виждам да редиш тройчовците, кавал. Да, не. Ей, тръгна, ама не. Аре бе, къде сте тези тройчовци? Девета вратка. А така! Кой? Магията на деветата вратка. Той деветата вратка е много хубава. Браво. Пам-пара-пам. Въобще не очаквах. Викам да спрем някой трой, то паскатер даде. О-хо-хо! Айде, бе! Айде, гръмни, бе! О-хо! Айде, бе! О, айде! Аз пък видя един трой, вече съм насран. Ей, не ще да направи нещо свестно. О-хо-хо! Ау! За малко, хора! Добре, 100 екс направихме. Следваща девета врътка е 21-ва. Оп, девета. Ах, два скатера. Така. Еми нищо, супер скатер. 400, да си 400. А, май ще избие вече. А, и гроздето, гледайте, грозното. Е, ау, ето го бе. Дойде. Браво. Е, 228. Тъй, два бонуса на 420 взимаме. Старлайта е първата, втората си избирате вие и да бейдем ко ще стане. 420 ботс, айди. Айде, гръмни мадамче. Оф, аз мадамче, какво говоря бе? Принцесче. Мале, след 10 часа лайф аз вече не им знам игрите, имената. Добре, фърлей. Или жълто. Браво. Така, два множителя. Синичко. Добре, тук се разсънихме. Още фърлей. Браво. Хубаво почваш. Само продължи така до края, котенце. Добре. Така. Охо, има множител. Зеленички давай. Браво, мирисано. Сини. А, така още множител. Браво, бе, тук събрахме много множител. Така. О, добре, имаме и множител. Жълти. О, добре, жълтите. Зелени после. Ах, едно жълто ни трябваше. Хора, тая са изби. Да, изби са, имаме и горница за момента. Има и още 10 врътки. Гръмни, ма моля ти са. Добре, две сини е такива. Ах. Добре. Ах, още трябваше множители. Тако за да каскати. Охо, 730, ще има за още някои дебел хора. Охо, фърли. Аре, фърли бе. Добре, една, две лунички. Ах. Така. Ретригърче? Ей, много е стигна тая, бе. Браво. Супер си. Две жълтички. Супер си. Дай нещичко друго приятно, бе. Някаква голяма каската ни трябва. 37 мекс хора. 9000 лева писа пак тая. Мали хора, ние сме от началото. Добре, страхотна си. Сини, зелени. Ай. Добре, 900 лева писа. Кога говориш? Идеална е. Сега, я да видя вие коя игра сте избрали. 360, следващо ми 480 значи. Ще го вземем. Айде, кочета, газ.
Много скъпо бие. Много скъпо бие. Ужас, ужас. Охо, пак такъв. Еми 200 лева, добре. Ко избиса. Браво. Мале хора. Я да видим сега само след тая игра колко часа стана този лайф. Дано са станали 10. Дано са станали 10 часа. Мола са. Ай! Хора, 9 часа 59 минути, което точно сега, докато си направя анонса за приключване, 10 часа рекорден лайф, батко. С рекордно тегляне от 10 000 лева. Мали, мали, мали. Ужас, ужас. Много хубав лайф стана, много ми хареса, много поиграхме, много бонуси видяхме, много неща видяхме, мейджора страхотно почнахме. Нямам търпение сега с първо лайфа да си прегледам мейджора, да си видя реакцията там. Бе направо по едно ка на час, баш. О, страхотен лайф, наистина всички ви благодаря, че бяхте с мен за този лайф. Много ви благодаря за подкрепата, че избутахте повечето хора до края. Айде, благодаря ви отново и естествено вие внимавайте, не прекалявайте, винаги играйте разумно и винаги спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под абсолютно всеки един клип. Също така там може да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Това бях аз, моите шушони. Петров Слот, желая ви късмет и успех. И до следващия път. Ха-ха-ха! Ебеби! Ебеби! Много як стана.